И здравейте хора, вече свалихме апдейта. Сега ще играем Brawl Stars. Казах ви, този таблет е стария, малко щупен. Ма работи, супер. Тук е малко по-щупен, ама нищо няма. Играх малко. 70 купи съм направил. Имаме Ел Примо. Имаме нещо безплатно. И, приятели, сега имам Сега имам 3 героя. Ще направя поредица от Brawl Stars. Имам 70 купи и като цяло това е.